Представител на домакините от спортен клуб Буйо Варна, Теодор Христов, който е шампион на веригата Гладиаторс в Кипър. Срещу него е боец от спортен клуб Патриот Дупница, Доброслав Радев. Той ще бъде в червения ъгъл. Той е европейски шампион по кикбокс, вице-световен шампион по кикбокс. 2 пъти е световен шампион за аматьори, освен това е шампион на Балканите. На хартия и на визитка Доброслав Радев изглежда фаворита в този двубой. Според вас, господин Асенов, предварителната нагласа на бойците преди техните битки, ако са в неизгодна позиция на хартия, ако те не са фаворитите в този двубой, сумява ли духа им или по-скоро това ли мотивира? Напротив, аз мисля, че в точно такива гали, на такива, бих казал, подиуми, точно тези, които не са изразени шампиони, се мотивират и се концентрират и дават повече от себе си, отколкото тези, които са свикнали с шампионско звание. Ето сега той е бурно аплодиран от публиката във Варна, тук представителя на домакините Теодор Христов. За него ще бъде ли тежко това, че той ще се бие пред родна публика или по-скоро мотиватор, според вас? Аз мисля, че за него ще бъде мотивация. Все пак рядко може да се случи такава гала да се направи пред родна публика. И много малко градове и състезатели от тези градове като Варна, София или бих казал даже и Пловдив имат шанса да се състезават пред родна публика. Наистина това е един страхотен шанс за Христов да направи име, да бъде забелязан на професионалния ринг. Пред родна публика една победа, това би било страхотно за неговата кариера, би го изстреляло много нагоре в класациите. Ето сега боецът от спортен клуб Патриот Доброслав Радев бе представен от водещият. Чувате и бурните аплодисменти на публиката тук за Теодор Христов. Двубоят ще бъде в 3 рунда по 3 минути по правилата на К1. Спортен клуб Патриот Дупница, виждаме какви страхотен боен екип са осигурили за своя боец с герба на България. Това наистина показва духа на клуба им, Патриотски клуб. Видяхме един млад представител на новото поколение на кикбокс бойците ни, Огнян Мирчев. Той откри кикбокс битките със страхотно представяне. Смятате ли, че сега тези млади бойци могат да откраднат шоуто и да оберат овациите преди главните битки за вечерта? Мисля, че тук ще бъде интересен боят. Ще бъде Нека видим. Начало на първи рунд. Двамата започват търпеливо, опипват почвата. Мисля, че се познават добре от националните шампионати, но въпреки това все пак тук форума е съвсем друг и вътрешната конкуренция е много важна, нали така? Всеки път трябва да предложиш нещо ново за опонента си, за да го победиш. И всеки път трябва да бъдеш достатъчно концентриран и внимателен, за да не бъдеш победен. Даже и да си класа над другия. Ето сега брилянтна контра с десен прав в трупа от страна на Христов. Един удар може да реши проблема, особено ако си малко поотпуснат и го изтървеш. Това беше удар под пояса с долу, ниско долу. Уширо Гери, ако не се лъжа, нали така, господин Асенов? Да, Уширо Гери. Японски термин. Ритник назад, да кажем български. Играта е възобновена от Галин Димов. Доста мъжки поет този удар Теодор Христов. Сега зае центъра на ринга. Да видим дали ще бъде по-активен. Страхотна комбинация от 3 удара, ляв, десен и десен лоу-кик. Забелязвам, че Теодор има доста по-бързи и дълги ръце, които работят много точно. Виждаме, че залага на прости комбинации от 2 от по 3 удара. Прави сега опит за хай-кик. Ето, виж,
Търси засичането с гасата ръка. Сякаш предпочита да бъде контратакуващия боец Христов в този двубой. Винаги по принцип по-опитният търси контрите. Ляво круше, десен лоу-кик, страхотна класика от страна на Теодор Христов. Може би усети силата му Доброслав Радев и не е толкова активен в атаките си. Ето сега още една страхотна контратака от страна на Христов. Теодор стои в своята дистанция. Това е неговото предимство. Да. Сега като наблюдаваме е доста по-пластичен в движенията и в ударите. Тук Галин Димов трябва да се намеси с командата брейк. Точно така, двамата са... страхотен фронт-кик право в брадата на Доброслав Радев, но той го изяде като за закуска, без проблеми. Виждаме, че залага на силните крошета Доброслав Радев, но доста често и отваря главата си за атака при тези опити. Дамата сякаш се разиграха, вдигнаха темпото последните 30 секунди. Струва ми се, че така наречен при японците златен триъгълник, точките от двете ramена и челото са му много открити, т.е. главата му малко по-отворена на червения. Може би за това сега той претърпя аркада над лявото око. Да видим дали ще успее да продължи двубоя. Ако лекарското лице успее да се намеси достатъчно добре, няма да има проблеми за Доброслав Радев. До каква степен би нарушила играта му една такава аркада, господин Асенов? По принцип той би... Кръвта в очите му не само кръвта, просто първото, което трябва да направи да се пази от втори удар там, защото отваряне на аркадата ще спре мача и ще бъде в негова загуба. Това ще го принуди да бъде малко по-внимателен, по-в-дистанция. Оттам нататък мисълта за тази дистанция ще му наруши цялата структура на боя. Сега гледаме, че Галин Димов се консултира с реферите около ринга, дали да бъде прекратен матч или не. Лично аз се надявам той да продължи, защото виждаме страхотна битка между тези двама български бойци, които са бъдещето на българския кикбокс. Доктора е много притеснен. Да, гледаме го, влиза, излиза от ринга. Доктора... Дано направи някаква магия, за да видим тези двама да се сбият. Когато декември месец беше световното и европейското по киокушинто, просто най-тежките нокаути станаха на татамито, където той беше лекар, и затова сега е много внимателен и притеснен да не би нещо да стане. Публиката избухва в овации, те се радват, че двамата младежи отново ще се сграбчат един друг и ще искат да покажат кой е по-добър. Всеки път, в който Доброслав Радев пуска лоу-кик, виждаме много умело Теодор Христов го контрира, опитва се да наруши основата му, да ритне кръка, който е основа за Доброслав Радев. Смятате ли, че това е добро решение на треньорски мащаб, който най-вероятно са проучили опонента? Ами, аз бих казала, че това си е традиционна защита на повдигане и спиране на усрещната атака, но изпълнението на лоу-кика е с прекалено отворени гърди, отворена права линия към лицето и слабите точки на тялото, и там той трябва да поработи в това. Затова получава удари точно в момента на изпълнението на ритника. Ако трябва да отсъдите на кого този рунд е в полза, според вас Доброслав Радев или Теодор Христов? Ако говорим общо, комплексно, би го дал на синия ъгъл. Теодор Христов. Да, но може да бъде равен. Може да бъде равен. Тази аркада би ли натежала в съдийското решение? За в момента не. Добре, значи сега ще видим втори рунд, в който двамата трябва да покажат, че са били по-добри, тъй като не са били достатъчно убедителни в първия рунд. Не знам дали забелязвате как в момента един състезател стои винаги с гръб към центъра, а другия обикаля по ъглите. Това е едно предимство и подсказва, че все пак той се чувства стабилен и владее и територията. Че е по-активен и по-агресивен в атаките си, по-уверен? В собствени води.
Браво. Сега браво. опит за един атрактивен кик. Нокаут с този кик щеше да вдигне публиката на крака тук в Двореца на културата и спорта, но беше доста далече от целта. Теодор Христов се хвърля доста ожесточени в атаки в началото на рунда. Дали ще успее да разпредели силите си правилно? Очакват го още рунд и половина. Мисля, че компенсира добре енергията си. Той се хвърля, обаче е свободен, пластичен, така, не се стяга. Изглежда наистина изключително уверен и спокоен на ринга, въпреки крехката си възраст. Това е много важно за издържливостта, защото е едно не на място стягане на мускулатурата, е проблем за вътрешните органи и оттам нататък се нарушава ритъма на обмена на веществата, да кажем, на самото дишане и така нататък. Христов притиска към въжетата съперника си от спортен клуб Патриот. Да видим дали ще успее убедително да спечели този втори рунд. Много умело изтегля назад Теодор Христов при опитите за лоу-кикове на Доброслав Радев. Може би наистина определено по-сигурно стои на ринга. Определено по-сигурно, по-така свободен, спокоен. Сега един страхотен апъркът в брадата на Доброслав Радев. Работи с много прости, но ефективни комбинации Теодор Христов. Ето сега се втурва в атака, но Доброслав Радев показва, че не е тук за да си играе игрички, е готов да стигне до край. Трябва ли да започне с комбинации от по 3-4 удара, а не такива единични Доброслав Радев, за да възвърне преимущество в този двубой? Не мисля, че комбинации ще има да е предимство. Според мен е повече трябва да пласира, трябва да поеме цялата активност. Но... Да поеме инициативата в двубоя. Към този момент той е по-пасивният от двамата. Той е по-несигурен, по-открит. Малко като че ли са му по-стегнати ударите. Този лоу-кик се чуи с цялата зала, наистина. Когато се чуи лоу-кик, значи, особено когато се нагови, значи не е влязал много добре. Плющят пръстите, а пък силният удар, когато падне костта здраво в вътре. Това изтупва само. Край на втория рунд. За сега боецът, който на хартия е по-неопитен и с по-малко титли, който е Теодор Христов от спортен клуб Боил Варна, изглежда по-добрият, по-активният и боецът, който вкара по-силни и по-чисти удари. За Доброслав Радев в третия рунд не остава нищо друго, освен да търси 10 на 8 или нокаут. Тоест той трябва да запише поне един нокдаун или да нокаутира съперника си. Какво бихте казали сега, ако сте в ъгъла на Доброслав Радев, господин Несемов? Какво? Бих казал да прибере малко раменете и да освободи ръцете. Оттам нататък стабилно и напред, нищо друго не му остава. Единствено обаче да бъде внимателен, защото според мен дясната ръка на Теодор е доста точна, е на място, малко по-дълга като чили и по-бърза. Двамата спортсменска прегръдка преди третия и последен рунд. За сега представителя на домакините Теодор Христов е по-активният боец. Сега виждаме, че отново той взема центъра на ринга и поема инициативата. Ето, забелязахме как стои на косъм разстояние от края на юмруците на противника си. Пак. Много залага на... Теодор е много пластично момче, много така, на място. Ето сега хубава атака от страна на Доброслав Радев. Това му трябва. Ето сега и въртящ се удар с задната част на ръката. Но изпусна Майгери в лицето пак. Но Теодор Христов каза: не и тази вечер, няма да ме победиш тук пред моите приятели и моето семейство, които са в Двореца на културата. Още веднъж е право. Теодор Христов иска да докаже, че е по-добрият боец и да грабне победата тук в Двореца на културата и спорта. Страхотна битка между други двама представители на българския кикбокс.
По-рано видяхме двубоят между Огнян Мирчев и Предраг Михайловица. Видяхме боецът на Спортен клуб Мусаши как приключи двубоя преди последния съдийски гонг. Тук по всяка вероятност ще ви... Това беше страхотна атака, която е традиционна за Кьокушина, нали така? Да, не можа да стане и получи според мен удар в врата. Въпреки че Теодор Христов най-вероятно знае, че води в резултата, той не спира да атакува. Ето сега двамата отново са в клинч на въжетата. Галин Димов ги остави леко да си поиграят, но те отново са разделени с командата брейк. Доброслав Радев трябва да се хвърли с всички сили в атака. Не му остава нищо, трябва просто да стисне гумата. Ти изтърва тук нещо. Един страхотен фронт. Да, но е обратно шоу. Теодор Христов. Това момче търси нокаута, не иска просто да спечели съдийско решение. Страхотен днесен права в брадата на Доброслав Радев. Тук той е предупреден от съдята, защото как, господин Асенов? Какво направи неправилно? Мисля, че влезе с лакът, но... Аркадата на токото на Радев сякаш отново се откри. Не пуска центъра Теодор Христов. Въпреки че сега е лошо ляво круше, той стои стабилен. Ето сега търси удар в черния дроп със съпъркът. Не остави никакъв шанс на опонента си. Както са казали хората, играеш до толкова, доколкото опонент ти може да ти позволи. Аркадата са. Но тя вече не е. Срещу свършва. Браво и на двама. Край на третия и последен рунд. Приятелска прегръдка между двамата млади бойци. Наистина се твориха страхотно шоу. Тук в петата битка от тези 11, които ще станем свидетели на живо в Боец БГ тази вечер. Първото издание на най-новата професионална бойна верига за K1 и Muay Thai битки у нас Сенши. Господин Асенов, няма какво друго да очакваме, освен победа с единодушно съдийско решение на Теодор Христов, нали така? Да, но нека видим съдиите, какво ще кажа, защото все пак тук има и точкуване. Аз го гледам комплексно. Следващата битка, която е пред нас, е между треньорът и състезател на Спортен клуб Скорпион Плевен Димитър Пенчев, който е 2 пъти балкански шампион по кикбокс и вице-световен шампион по кикбокс, срещу румънеца, който представлява академията на братята Стойка, Сергей Заносиев. Той е многократен шампион по кикбокс и е спечелил множество награди на международни турнири. С 2 на 1 съдийски гласа победител е 2 на 1 съдийски гласа. Доброслав Радев. Видяхте момчета, които имат очевидно много добри отношения, прегръщат се от ринга, бяха истински воли. Много пари с ръце и с крака. Вълнуваща среща. Поздравление за двамата. Останете на ринга. Ще поканя сега румънската звезда Андрей Стойка, за да връчи награда. Лично Андрей Стойка, когото споменаха по-рано преди малко, ще връчи наградата на Доброслав Радев. Аплодисменти за Андрей Стойка и за момчета, които наистина се биха много мъж. Според мен битката трябваше да бъде осъдена в полза на Теодор Христов, но съдите около са решили нещо. Аплодисменти дори от Теодор Христов. Спортмени. Господин Асенов, как бихте коментирали съдийското решение след този бой? Аз казах преди малко, че поради точкуването на всеки един удар много е важно какво ще каже страни, ще се съди и кой как го мисли. Понякога е най-слабите, ето, което казах преди малко, е това плескане по крака, понякога се точкува. И може би по-късите и повечето удари